Пуснах една прекрасна молитва, една невероятна молитва в името на Юд Хей Вав Хей, нашия небесен Отец, в новия смотан, мръсен, тъп Фейсбук, политико-религиозно олигофренски на Енчо Гиев Енчев. Една невероятна молитва, която препоръчваме за всеки един човек, който търси наистина истинската вяра, с преупреждението да не я трие. Защото ако трие, то трие Отец. И молитвата е в тази песен, прекрасна песен, еврейска песен, която той, самият от Тапанар Георгиев, лицемерничи, като говори в защита на евреите, а в същия момент трие всичко, което пускам, което е за евреите и което е полезно за нас, езичниците. Молитва, която се казва: в името на Юд Хей Вав Хей, Богът на Израел, нека Михаил да бъде от дясна ми страна, Габриел да бъде вляво от мен, пред мен Ориел, зад мен Рафаел, над главата ми божественото присъствие на Бога, скинята Божия, която е светлината. Е тази скиня, която пише в Откровение 22 глава. То Тапанар, то глупак изтри в момента нещо, което най-вероятно вече при него горе в духовното. Аз това не им думи просто. И сега вижте, и за да му докаже, че самият неговия Исус е бълха, нищожна, малка, гнусна и гадна, каквито сме и ние всички останали, му пускам отдолу и стих, където казва в Йоан: чухте, че ви казах, отивах си и отново ще дойда при вас. Ако ме обичате, бихте се зарадвали за това, че отивам при Отца, защото Отец е по-голям от мен, Отец е по-голям от Исус, Отец е по-голям от всичко, което може да си представите. И няма Исус, няма Джизъс, няма Мизъс, няма Кристо, няма Жабчо, няма Мапчо, няма никакви религии. Има едно нещо и то се нарича Юд Хей Вав Хей, което трябва да славиме, и никой друг. Този гад, олигофрен и Тапанар току-що направи най-огромната грешка в живота си. Пуснете му го да го знае, защото в момента, в който вижте сега как пускам, искам да го пусна това нещо да го прочете и ще какво ми излиза. Както иде. Публикацията изтрита, това ми дава. Милен коментар. Виждате ли? Публикацията е премахната. Този изтри, Творец изтри. Аз не имам думи, просто това наистина не искам го мисля. От тук нататък. Голем тапак си, наистина през тебе работи не Сатана, не Яйцера, а абсолютното зло. Зло, което може да... Всеки един човек, който се докосне до този урод, човешки образ, както го нарича Венци Ангелов, да бяга далеч от него, защото ще бъде заразен от Яйцера и от Сатана. Този, който трие, това трие. Една абсолютно невероятна божествена молитва, която работи и пази и охранява всеки един човек. Това е по принцип вечерна молитва, но да си позволиш да изтриеш молитва на евреи и да говориш, че си за евреите, мръснико, лицемер, нещастник, убитак, просто нямам наистина думи с какви определението прилича, за да кажа, че ти наистина си един урод в човешки образ, така както абсолютно вярно го каза Венци Ангел в Чикагото. Аз ще го качим това навсекъде, да го видят хората, всички администратори по всички групи, които достигнат това нещо. Много ми е интересно дали ще го остават това нещо, защото този се е хванал за политическа личност и се кланя на човек, а не на Твореца, кланя се на Доналд Тръмп, а не на Твореца, кланя се на някакъв измислен гръцки бог, наречен Исус, а не на Твореца,
и което всичко от това му се пише на то смотаняк, дето само мога да върти геврека на кормилото, който сега говореше доскоро, че ваксините били убийствени, че ваксините ще да ви убият, но поне си загуби работата сега и трябва да бъде вакциниран, затова в момента ви говори обратното. Не се притеснявайте, ваксините са проверени, те са сигурни, няма проблеми, защото на него този продажник Енчо Гиев Енчев ще си набичи тази инжекция в рамото, за да не си загуби последното нещо, което му остава в живота. Това е неговата шибана работа. Иначе този не е никакъв вярваш. Не вярва в нищо и в никой. Един човек, който търси някаква тъпа смотана слава и да се моли по цял ден на Фейсбука, моля ви се, елате ми от другия Фейсбук в този Фейсбук, защото другия Фейсбук, той не е мой. Той е под контрола на някакъв друг човек. На кой човек, бе? Олигофрен, кажи кой човек ти контролира Фейсбука, да искаш да се натикаш в свой такъв някой. И защо изтри третия Фейсбук? А в същото време казваш, че някой Димитър Андонов Димитров ти бил докладвал профилите тапанар. Нищо не съм ти докладвал. Умрял си от страх от това, което правя. Значи 100% е сигурно, че това, което работи през мене, е 1 милиард пъти по-силно от това, което работи през тебе, след като ме триеш. Сигурно вече си ме блокирал. Тапанар на тапанарите и урод, абсолютен урод, човешки образ. Бездушно същество, което спокойно може да очаквате след множественото закани, които отправи към маса хора тук във Фейсбук, с трошене на гръбнаци, с пребиване, с срещи, иска се среща с Венци Ангел от Чикагото на пресен гроб. Нещастник! Кълначо такъв и ти кълнач като ония търговския бокок, двамата сте си лика прилика. Да се съберете и си кълнете и проклиняте. Бил кълнял и бил давал проклятие и благослови то. Кой си ти, бе, нещастник? Един смотан, гаден, тъп, сектантски проповедник, изгонен, изхвърлен, премахнат, унищожен, затрит от всички църкви. Сектантски петдесятника, там говорят по някакви небесни езици. Внимавайте! Ясно е написано, в Библията е написано. Исус ви каза: ако ме обичахте, щехте да знаете, че има един по-голям от мен и това е моят небесен Отец. Към него, след това отворете молитвата Отче наш и вижте какво пише там. Когато се молите, казва Исус, молете се Отче наш, който си на небесата, а не Исус е наш, който си Син Божий и си Сина на живия Бог. Там Той ви казва пак, когато се молите, молете се така: Отче наш, който си на небесата, се свети Твоето име. Твоето име, Отче, е Юд, Хей, Вав, Хей. Тапанари на тапанарите и глупаци на глупаците, вие, които се кланяте на дървото, на кръста и на идола, наречен Исус. Баста ви! Нема така идиотия. По-тъпи хора от християните в България и по света не. Там разбират. Там чуват и разбират. Говоря с хора от цял свят на тази тема и разбират. Тук обаче абсолютни овци. Овци! В буквалния смисъл на думата, тъпи, прости, смотани, глупави овци. Ей, това е. Ай, стига ви толкова. Тапанари.